Кучето тук е, човек. Незаконното влакче, човек. Сите след стал страни, брат. Есента дойде. Е, ще ставам пак листа. Брат, бига, ти отиват от малумни, бе. Малумни, къде може да отиве, човек? Бъгър, аз отрък тях до магазина, бе. Сни зелени гащи. Зелените гащи, гащите зелени, зелените гащи. Абе, отива до магазина.